Здравейте, приятели! Аз съм Динари. Ха-ха! И новия епизод на Sims е вече тук. Нали, виждате го, да. Първо, да почнем какво се случи в предния епизод. Имаме се вече ново лапенце, което е голямо и яко. И радвам се, че на всички им хареса... на всички им хареса... Как съм направил вече да изглежда Тейлър и също така малката. И също така ми писах ти, че стаята на Тейлър изглеждала много детска, защото тя не беше детска. Обаче аз тъй като я гледам, не изглежда детска. Изглежда съвсем нормална стая, може би е малко малка, но какво да направим за сега, толкова няма пари, знаете, имаме само 670. И сега да видим какво ще стане, хора, да видим какво ще стане в този епизод, бе. Виждате Тейлърката, голяма симпатяга. Вече мина и периода, в който беше бунтарка. И вече изглежда много добре, е very uncomfortable, защото видя баща си в предния епизод гол, който беше доста лошо за нея. И ще ходим сега да правим хакерства с нея малко. Програм, хак. О, тя е много такова, не може да го направи. Много е некомфортабъл. Take a bubble bath, хака. Малката къде е? Габриелка. Ето е Габриелка. Да видим сега дали аджаба тя се е направила домашното. Направила си го е. И да, понеже знаете, ние ще я правим Scientist или Rocket Engineer, едно от двете. Трябва да е много умна и следователно трябва да я дигаме скила за Logic и Mental. Mental се дига от тези неща, както виждаме. Така че когато има малко повече пари, ще я купим още неща. А сега... Сега какво ще направим според вас? Не е мощна аура for this thingy. Thingy of Madingy. И да, малката е много забавна. Тя къде отиде? А отиде да еде. А отиде да почиства. Добре. После може да си играе с кукли. Не знам какво да се правят момиченцата като са малки. Уу, иска да играе шах. Уу, добре. Защо? Как-то иска... Малката иска да играе шах. Play chess with... с кака си Тейлър, с сестричката си ще играят двете. Тя Тейлър е много добра на шах. Ари де, отиде да играеш с... С кака си де, не си играй с кукли сега. Креативите дигна, охо. Двете сестрички си играят, извънземни сестрички. Да, доколкото разбрах, благодаря за коментарите, че ми казахте, че... Извънземните като отвлекат, само мъжете ги опрегняват, жената не може да опрегнят, което е много интересно. Явно тяхната репродуктивна система работи по друг начин. И да, Тейлър е много готина така. Габи Рич е левел 2. Видим какво трябва да правим с нея. Рич левел 8, криминал кариер. Скоро мисля, че може и да успеем. След колко време на работа? След 10 часа. Бащунката е след 17 часа, чак той почиваше. Малката е след 17 часа. Значи ден за забавление днеска и за дигане на скилове. Чайте дедака да сготви. Какво има? Scavenge for parts. Мога да го щупя ли? Надявам се да не го щупя. Упс. Упс. Добре, то не беше чупено, как става този номер, бе? Оф, просто... но майят, какво нямам? Kitchen Upgrade Parts. Тук не мога да си купя Kitchen Upgrade Parts. Така, да видим какво може да направим. Career, Household, Entertainment, Travel. Cancel Mate, Take Vacation Day, Call, Affect Sick Work, Retailer Store. Play a game, take a photo, take a selfie, browse web. Искаме хора, но нещо не можем. Добре. Малко ме яд, че... Ще искаме гурмет мил да сготви пича. Нека да направи... Salt Macobre Chicanero. Не мога да го сготвя. Защо не мога да го сготвя? Use fresh ingredients. Принципно ги куп... ето е, да. Mistake were made. Party size, разбира се. Така, Тейлър си легна да се спи, знаете, тя като легне да спие с други дрехи. Нека се почува. Малката продължава да се разцепва на... тя има тук къщичка. Акс, какво е репер? Тя има още на къщка, точно така. А дали може да правим нещо друго с нея, докато е детенце? Нищо май. Нека се дига ментал скила на 3. За да е много-много умна в училище. И после... Не, креативът няма да е нужно. Uncomfortable. Гладничка е горката. Да ходи да хапне тогава, граба сървинг. Стига играва, стана ли левел 3 ментал? Стана. Стига играва вече на шах. Малката. Да ходи да хапне малко госбилд на баща си.
И после може да поиграе на компютъра Bros Friend. Така. И после ще има... А, Purchase Medicine. Кой е болен, бе? Чакай да купим медицин. Thanks for ordering the medicine. Габриела, purchase can be found in her inventory. Добре, кой е болен? Place in the world. Ето е тук. Ще го поставим шишенцето. После ще отидем да направим едно пуп-пуп. Може да го изпи? Пъти на инвентаря. Не, нека стои тази медицината. Може би някой ще има болен. Хепи, колко е щастлива малката. Е много, обаче тръгна веднъж, доста трудно се управляват, но ще свикнем. Няма начин. И колко е часа? 8 вечерта. Добре, има половин час да се поиграе на някоя игричка. И после вече... Не, ще практи са малко такова. И после ще ходи да спи, защото малките деца се лягат точно в 9:30, максимум 10 часа. О, баща и сърце па горе на това. Хайде ти да... Ще мой, ти си изморен, е. Хубай, напред си кефай, напред си кефай, сега толкова. Стига си играл. Знам, че си мастър на игрите, но... Време е да легнеш. А малката е време да спре да играеш, защото остана 10 часа вече. Марш ли гото бързо? А така, и всички спът. Един хубав ден има мина. Тевър се събуди. С кога е на работа? След 2 часа. Гладна, ходи и са на работа. Перфект муда е какъв е фокуст? А така, фокуст е перфект муда. Нека и да хапни. Майкровейв пастри? Защо майкровейв пастри, бе, човек? Добре, нека хапни там, каквото има. Хем баща е изготви манджа, тя пак. Един час, докато отиде на работа. О, 3 часа е фокусът, супер. Стига, стига, яла. Може да почисти, докато... Може би ще я промотна, защото е фокусът. Да се надяваме поне. Там ли ги чистиш, бе? Много интересно. Защо там ги оставя? Няма значение, нека да отива на работа. Сянката се удължи, това означава, че всичко е наред. Да се надяваме, че ти и даде... Ууу, нашия се напика. И той е на работа след 7 часа. Той получава мега много пари като шеф на полицията, както знаете. Така че ще е много полезно, а малко за кога е на училище? 6 часа още. Да. Хакърката Тейлор работи в друго време, което е окей, мисля. Много ще е умна Габито. Габито ще бъде най-умното момиченце на Даскал просто. Ще ги прави криви и щастливи всичките, защото все пак е извънземно. А тия балони къде се видяха? Балончета. Ай, събуждай се, събуждай се, събуждай се, че 4 часа до работа. Се напикаш, брат. О, плейфул е даже. А нашата може ли да им даде, да... Work hard. Искаме да се дига работата, за да е промотнат. Скоро трябва да е промотнат, мисля. Понеже всичко е толкова наред. Така, нашия е малко гладен. Опен. О, това е много нови неща. Това са неща, са намерени. Да. Ама не ще хапне. О, нещо хубаво се случи. Не разбрах какво, обаче всичко е наред. И малката и тя е гладна. Опен. Грава сървинг. Ставай, хапвай. Ще се надаска след точно 2 часа. И трябва да си измиш зъбките. Сайк селфсом, анкърник, конбуст, селфстим. Ай, се разчакай с татко с малко да поговорят. Quixi. Големи приятели. Lemphy Nulet. Zap and Quark, Yufka Bumzai, Jabakmina, and all. Lemphy Nulet. Един час. Заедно с баща си са едно време. Не, дедака е след 2 часа. Шабини Джабит, Турпс, Zap and Quark. Лануба, Клапа, Фройбе, Бабам. Лануба, Дипа, Дуба, Дуба, Дуба. Те говори малката. Yufka Bumzai, Фаланес, Пифа. Тейлор се връща всеки момент.
9 часа, час и половина. Много е се дигнал, още един ден работен ден и ще се дигне на максимум май хора, така че ще е още по-яко. О, те си правят чигички ли на друг? Айде отиваме на Даскал. Уу, това confident. Perfect mood е focused. На confident също ми се чиста. Как можем да я направим focused? Сигурно като чете. Преди да отиде на Даскал точно. И ще дадем на Даскал Study Hard. Няма да... Така, трябва да Study Hard, за да е Stand Alone. Тейлър се върна, направи $300 едва-едва. И е малко тенс, така че ще трябва да... да програмира малко. И да прави вируси. За да изкара някой бонус лев. И той трябва, да, той трябва доста. Трябва да стане 100% за новия апгрейд. Надявам се в този епизод да можем да я дигнем. Скила, но не се знае. Сега ще видим. Да я дигнем работата, искам да я промотнат вече. Бая време става без да се я промотнали. Горката пак е гладна. Поне в хладилника има манджорно. А то тук в хладилника има спойлът. Аха, грил чиз. Тя се носи с себе си. Носи с себе си. Манджа, някаква стара миришна яйца около нея. У, 130. Добре, после може да резюмниш малко пейтинга. Да се позабавляваш. И после можеш да отидеш на втория етаж и да поиграеш малко на новия, на новия инструмент, който купихме за сестричката ти и баща ти. Знам, че ти не си много по тези неща, но те е лърчено. Се забавляваш. Уу, кой звъни? Penelope would like to come over to hang out. Защо не? Къде обърнем малко внимание на Penelope. А, чакай. Уу, Penelope е любовницата и точно така. Здравей, Swift Kiss. Чакай, върни се, върни се, поздрави приятелката си. Охо. Охо. Отдавна не са се виждали, веднага ще се налазят една друга в леглото. Така, зиги, зиги. Малко романтик. Ох, пикай се, пикай се, пикай се на нашата. Бързо ти да пикаш. И после... More choices. Може ли да... ревилним? Analyze person. Empathize. И това friendly трябва да е добро начин, що ме empathize там. Не знам какво е empathize, но много искам да го пробвам. Да се надявам, че... Gabrielle is done with the school for today. She's going satisfaction work, but her teacher... Аха, she's could easily improve it with a little bit of extra effort. Добре, кака? Значи сега, първо, до homework. Много жени в тази къща, бе, много жени в тази къща. Еден, какво ще стане къде ли? Това беше харесващо. Това им хареса. Plan to fill boss office with balloons. Това ще е забавно, мисля. Направихме нещо. Финия, пей фем. Скумпа, Батанаби. Скумпа, more choices. Give a massage. Добре, айде. Малката учи, ле? Мен да видим малката какво прави. Къде си, бе? На кой етаж учи малката? А, тук си. Виж колко сладко седи, си пише домашните, до мерзливата чиния. Защото разбира се, я мързи да... да я почисти. Не е срам. И га... Тейлърката си легна малко. Онос ти да ми играе горе на играта 100%. Ко правиш къща? Ай, тръгай си вече. Чай ти екстра лърка да направим. А, то няма екстра... А, чакай. А, тази я тренира. What? Чакай да видим сега. Добре, защо не мога екстра лърк? Ако оставим тук и направим... Няма. Не може екстра work, homework complete. И после идва да играеш шах с... с... сестра си. Тя специално ще стане, за да играете двете.
за да те науча. А, така. О! Три бона имаме. Така, за 3000 да видим какво може да се купим. Искаме да купим, първо да видим какво друго повдига ментал скила на нашата приятелка, на нашото детенце Габи. Някакви работи, такива астронавски истории. Добре, да видим какво може да се купим, защото искаме да дигнем ментал скил. Ако го напиша така, няма да стане обаче. Тогава избираме байрум, избираме стъди. Избираме hobbies and skills. Е, това дига logic. 1500, 1600. Каква е разликата? А, това е микроскоп. А, това е такова, аха, ясно. Chemical analyzer. Rocket science skill. Това ще трябва да го такова. Не мога да решава още каква професия да съм, но ще ви решим, когато порасне малката. Chemistry. Science кариера. Rocket science skill, rocket science. Това е handcraft. А то може да се играе турнир някъде по шах. Добре, нашите ще направим вундеркинд. Сега ще купим първо един сателит. Не знам само къде ще го сложим, защото знам, че е доста голям май. What? Той е огромен! И струва само 1500. Какво се случва тук? Ще трябва малко да реорганизираме нещата. А дали не мога да скупя още място някак си? Е, тук е дължно много сега. Е, няма как да се събере. Тук само е тук може да се събере. И ще трябва да правим малко разместване. Така. Тази къщичка вече не ни трябва. Това ще го дигнем на втория етаж да го сложим. Тук ще ни е като тренинг рума. Крайно време е малко да се приберем мебелите и треньорските истории в къщи. Така. Друго какво? Този стълб ще го сложим тук. Тези кутии ще ги приберем също тук. Да речем, едната ще оставим тук, а другата кутия ще оставим точно ето тук. За интериор казана ще го приберем също на ново място, само че мога да измисля къде да го оставя в момент. Тези храсти са тук in the way малко. Готов е и казана. Тези са emotion работи, които ги събираме от тази страна на къщата. Ще е много добре, ако в един момент се преместя в по-голяма къща, мисля. Защото тук мястото ми малко-малко почва да се изпарява. Няма значение, събрахме, мисля, място за обсерваторията. Йей! Да видим дали малката може да си играе. Observe the sky. Може! Yes! Като се наиграй с кака си Тейлър, тогава ще го направим. Нашия мисля, че е крайно време да отиде да направим турнир, че отдавна не е играл пича. Пък гледаме, че му трябва фън и забава. Play a game, enter tournament, enter professional tournament, по Pro Read Alpha Alpha Malpha. Така. Тейлър също трябва да прави хак, защото и трябват парички. Също така и трябват за работа. Ще малката много наблюдава. Дали ще намери извънземки малката? Тя кога няма ли да порасва вече? Много бавно пораства тези деца, бе хора. Бащата скоро ще става дядка. Него ще го останем да порасне, защото искам да останем с по-малко. С по-малко симсове. Живя твърде много. Congratulations, collectible print of the sky has been added to the Gabriel inventory. Габи, я вен какво си намерила, кака? Намерила е такова. Фокус декор, аха, мога... супер, ще го закачим в стаята. Нека. Това е много готино. А сестра и завърши ли с картината? Завърши я. Frame Canvas. Какво става тъй като наистина Frame Canvas? Сега да видим. Като свърши вируса, разбира се. Тя е 100% completed. Да видим дали баща и ще успее да спечели на турнира.
Не знам, обаче после може да се легне. Ами, два бона. След още един работен ден ще му купим още нещо. Да, много приятно, много приятно. Дадим какво игре. Can get better mood set by playing arithmetic game on a computer and can now create health potion at the science table. Аз нямам science table, нали? Science table. О, то струва само... Добре, mental. Добре, защо като напиша mental? И не става. Добре, това са всички неща за science. Mental skill children only. Аха. Ууу! Има някакви яки работи. Това е почитателност на Scientist Career. Оха. Така, момент. Ще трябва да купим на госпожицата, ето тази хавичка. И да накараме да прави... Ама не ти е, дъщеря ти е, братле. X Health Potion. Експеримент, после Health Potion. Интересно. It turns out other competition in this tournament were better than Dido. No prize this time. Ей сега се прави... Ай, още малко да става. Довърши го, ай. Жалко, че е uncomfortable. Ще тя малката с... Спука да... Да обзърва света. Има ли още заядене? Има. Гладна. 104 от хака. Confident заради хубавия хак. И ляга да спира при баща си, но идея лай. Оле. Малката просто... Много работи. Стига си експериментирала. Стига, стига. Стига, защото си на училище не си спала, не си яла. Всичко трябва да направиш. Миришеш на гадно. Малките момиченца трябва да не миришат на лошо все пак. Трябва бързо да си фалиш едно душче. Хапна. Фокус, мокус, бребри. Потю, потю, по. И после ще спим, малка госпожице. Крайно време е. Чувствам се много добре. Хепи. Хепи. Ту-ту-ту-ту-ту. О! Late at work? Защо е late for work? Как ще закъснеш за работа, е? С 2 часа закъсня за работа. Как ми те е странно. Гладна на работа. Ей, хич манява, хич не видях, че трябва да походи на работа. Ставай да реперваш, бро. Ставай да реперваш, защото... Малката ти дъщеря щупи всичко. Confident. Малко е гладна, но какво да направим? Как ще закъсня? О, може би ще е промотнат. Я да дадем work hard again. Increase work performance. Я да видим какво ще стане да се говори с боса си. Дано да всичко да е наред. Тайро хасърнат е фауинг work. Пранк са късвали. О, да, тя пранкна, нали, предния път. Чайте. Йей, тя пранкна предния път, нали. Co-worker were enhanced by balloons that spontaneously party broke out and the usual criminal activity was forgotten for a day. Хе-хе. 250 парички ми дали, increase mischief skill, work performance също ми дали boost, супер. Много се радвам. Може би ще е промотнат, като за накрая на епизода, както казахме. Дедак, още не си станал и се запукваш на игрите, брат. Какъв си такъв? Точно като в реалния живот си, на тези срам. След 4 часа на работа.
искам да я промотнат. Малката с колко време на Даско? 2 часа. Значи, да стане и да е фокусната. Малко да поиграе. Бързо, бързо, бързо. Е, да играеш. Играеш да си фокусната един час. Зум, зум, бам, бам, бум, бум. О, мисля, че е промотнат нашата. Да, ще е промотнат. Струм, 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 струм. 2 часа до работа за дедака. Той може да си проигра, да поиграе Join the Game. О, малката не е ли на Даско, go to school. Тебе е на училище бързо. А, така. И на училище ще я караме да учи като ненормална. Какви опции има? Study hard. Зубърчето на класа трябва да стане. Ари Тейлор, ари прибрей са, да те промотнат. Като за края на епизода Join Sandalon. Така. А, няма промотнаха ли? Вие върнаха и назад това. Това не е честно. Мислех, че ще я промотнат. Хора, малко тъжно, че не я промотнаха, но в следващия епизод ще я промотнат. Така че... Дали смисъл, какво ще измисли to many days? Ей, тя отиде на работа се пак, бе. Ей, те зато и го намалиха, защото си късно, нали? Еми, в другия епизод ще я промотнат, хора. Аз бях Диоди. Ако ви е харесал епизода на Sims... wait and see, love letter. What? Момент? Габриел is grabbing her lunch from her backpack when she noticed something right inside. It's a note, shaped like a heart, with the words, you're cute. О, с някой ма харесва. Някой я харесва, не, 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 не. Written on the nothing else. She thinks it might be the new boy who always seems to stare. Does she ask him or wait and see? Ще го комфортним, да видим това ще стане. It's pretty easy for Gabriel to get a new boy alone. Since he doesn't have many friends yet, and he definitely wrote it since he blushes from his head to his high tops. So now what? Gabriel mumbles a sleepish thanks, keeping it a secret for now. Ха-ха! Ха-ха! Добре, хора, това е всичко за този епизод. Много интересни неща се случват с малката Габи и с голямата Тейлор и с баща ѝ, който скоро ще стане дядка и ще ходи да търси млади девойки. Докато плаче на гроба на Галя. Anyway, чао! До следващия път! Ако ви харесва епизода, спишете лайк бутона. Чао, чао!